Лъчезар продължаваше да гледа навън. Чувстваше се особено, като в живот паралелен на реалния, но още по-истински. С вглеждането навън оставаш сам. Няма нужда да бързаш, да полагаш усилия, да се стремиш. Влакът те носи със скорост, която не зависи от теб. Просто се отпускаш и се примиряваш. Изолираш се от ежедневието, стигаш до себе си. Тих преврат на потисканите емоции, които в този момент са съзрели възможността да поживеят. Очудваш се, че ежедневно пренебрегваш кой си. Не помниш кога последно си бил дете, кога си се радвал, просто защото следобедът е слънчев, от кога в снега виждаш проблем, а не приказка. Обещаваш си да се върнеш към това, обещаваш си да бъдеш онзи, който на времето мечтаеше. И се отпускаш на прозореца, оставаш се на този шарен и красив филм. Hope you'll make it through the rain, far beyond the dreams and games. Let me be there for you. I hope you will change your mind, fly above but never hide from all what is you. Don't be scared.